Щом има брашно, няма страшно. Здравейте! Така казват пекарите, когато са сигурни в своя успех, защото имат точната рецепта и подходящото брашно. И днес с едно прекрасно българско брашно от 100% българска пшеница ще покажа най-вкусната българска закуска – милинки. И то по рецептата от Велики Преслав. Много изненади ни очаква в този клип, така че е време да запретна ръкави и да ви покажа как се правят най-вкусните пухкави меки милинки с неустоима коричка. Казах вече, брашното от Арте Плевен е тип 500. Той е изцяло от 100% българска пшеница и постоянно се контролират всички негови показатели. Оставям го на страна, защото преди да замеся тестото има немалко работа. Милинките са специфични, защото се правят с мая, с сода, с кисело мляко, с прясно мляко, с сол, с захар. Всички вкусове се съчетават в тази божествена българска закуска. Маята. Едно купче стандартно между 40 и 50 грама. За всеки случай казвам 40 грама. Ако е прясна, обърнете внимание. Наистина да е прясна, да не изтече срока на годност. Ако е сушена, може и 2 пакетчета да се наложат. Защото Lidl, например, дават мая от 7 грама, не от 11. И в предишни клипове хората казват: не ми втаза тестото, визирам козунака. Не втаза, защото маята на Lidl е 7 грама. И аз като напиша едно пакетче, подвеждам хората. Затова с сушена мая 15 до 20 грама. А когато е прясна, 42. Това е важното за маята. И сега, за да я активирам, тук има захар, която слагам и започвам да разбивам с лъжичка, за да я втечня. Обърнете внимание, като разбърквам как маята се втечнява. Защо? Защото веднага се получава реакция, дрождите започват да се хранят с захарите и това прави ферментацията по-успешна. Ето сега виждате, след минута бъркане, маята стана течна. Началото е поставено. Имаме мая. И сега към нея трябва да прибавя затоплено прясно мляко. Както при козунака, така и тук. Продуктите са затоплени, за да се получи процеса правилно. 100 мл мляко, 36-38 градуса, не повече. Тоест, топим пръста, трябва да е приятно затоплено. Сипвам го и продължавам да бъркам. И за да стане квасеца както трябва, една лъжица брашно. Разбърквам още веднъж и това, което имаме, е маяно тесто. Професионален термин, който не е излишно да го знае и начинаещия, и напредналия кулинар и пекар. След няма 5-10 минути ще се получи гъба от маята. Оставям на страна. Споменах, че имаме сода и кисело мляко. Те трябва да се смесят преди да направим тестото. Ето тук 3 супени лъжици кисело мляко и трябва да добавя при него сода. Сода бикарбонат, не амонячна. И след секунди се образуват балончета, мехурчета, което показва, че содата е направила реакцията, която имаме нужда. Първите 2 етапа са готови. Приключени. Във всички рецепти за печива брашното се пресява. Добре е това да се направи сега, защото по този начин то поема въздух и по време на печенето въздуха се опитва да излезе и подува още повече печивото и то става пухкаво. Така че сега почти цялото брашно от 1 кг го смесвам тук, по-скоро пресявам, малко си запазвам, за да мога после да си помогна при оформянето на милинките. Най-лесно аз меся тесто в тава, затова сега пресятото брашно ще го сложа тук. Така по-малко цапам и сега оформям кладенче. Такава е традицията в България, като се меси печиво. Страната на хляба, на баницата, на тутманика и на милинките. Трябва сега да посоля тестото, т.е. брашно. Ето така навсякъде слагам от солта.
Разбърквам още веднъж и в средата счупвам едно яйце. Разбърквам яйцето и започвам постепенно сипването на топла вода. Водата е затоплена така както бе затоплено прясното мляко. До 35-6 градуса е температурата. 300 мл като начало е достатъчно за 1 кг брашно. И с въртеливи движения сипвам водичка, бъркам. Сипвам водичка и бъркам. Този процес е много лепкав и когато го правя върху плота, върху масата, после много трудно се чисти. Отнема време. Преди да довърша, да ви покажа, приятели, най-важното, маята. Ето тази гъбка, която се получи, показва, че процесите вървят в правилната посока. Имаме шупнала мая. Виждате, беше течно тестото, сега стана гъсто и пухкаво. Почти като разтопен сладолед. Тези стъпки са много важни, защото този тип печива са капризни и ако пропуснем и най-малки детайл, може да не се случат нещата. Супер резултат! Обърнете внимание на киселото мляко. То също вече е шупнало така както трябва, така че го слагам при маята. И още една съставка остана. Олио. То не е много, защото магията на милинката е повърхността, която се прави с брашно и много масло. 2 супени лъжици. Това е слънчогледовото олио, което сега сипах. Това е всичко. Маяно тесто, кисело мляко и сода, яйце, брашно. И замесвам тестото. Без да бързам. Същото тесто може да се направи в хлебопекарната. Често го практикувам, много е лесно. Припомням правилото, първо се слагат течните съставки, а накрая сухите. Ето така в началото с върха на пръстите започвам да смесвам всички съставки. Постепенно захващам тесто, като слагам от брашното и след малко мога да го прехвърля върху плота, за да умеся тестото. Едно от сложните изделия в нашата национална кухня. По същество. Умесвам тестото и го слагам да отпочине за 15-20 минути. Първото втасване е кратко, за разлика от второто. Второто втасване е момента, когато вече милинките са оформени, сложени са в тавичката и чакат да бъдат залети с заливката от масло и брашно. Но преди това ще ви покажа как изглежда готовото пухкаво тесто. Ето така. Най-добрият фитнес. Гориш калории, после ги възстановяваш двойно, като си хапнеш от милинките. И понеже тестото продължава да се лепи по ръцете, поръсвам с още малко от брашното. И ето така, изтегляте, месите. Изтегляте и месите. Не много дълго. Каза вече 5 до 10 минути общо е целият процес. Има много технологии за правене на милинки. Сливенски, тракийски, софийски. В някои рецепти се слага сирене, тази не е със сирене. Тези са преславските милинки, които са ми любимите. Така, тестото все пак го оставям да е лепкаво, преди да го оставя да отпочине. Като ще го покрия с фолио и на топло. 25-30 градуса е желателно да бъде температурата, за да може да започне втасването. Нормално е да има мини шупли, кратерчета. И сега го слагам в купа, за да го покрия с фолио, където ще отпочине.
Виждате, само след 15 минути и половина. Какво се случи? Всичко зависи от температурата. Лятно време е много горещо в кухнята ми и нормално тестото по-бързо да втаса. Ето така трябва да изглежда тестото. Тук съм стопил масло, намаслявам добре тестото и го разделям на фитили. Тези фитили са основата на милинката. Не правя кифли, осморка или девятка. Правя милинки, те трябва да са малки топчета. Всяко топче се топи в маслото и се реди в тавичката за повторно втасване. Някога само един плод не стига. Ето така. Оформям топчета и преди да ги подредя в тавата, както казах, намаслявам с масло, с краве масло. Чак сега в края се сетих как го правят големите майстори. Вземаш фитила и стискаш. Топчето става от само себе си готово. Топиш масло и хвърляш в тавата. Пак показвам. Стискаш. Ето така. Вземаш топчето. Само притискаш и слагаш в тавата. И ги оставям за повторно втасване. Маслото е повече, защото накрая то се смесва с брашно и се сипва върху втасалите милинки. Още една важна съставка в рецептата – метална купичка. Защо? Най-важният помощник на пекаря – парата. Понеже нямаме конвектомати у дома, наливаме студена вода и слагаме до печивото. Така то става още по-вкусно и по-добре изпечено. И сега внимание, приятели, колеги, ето това е втасалата милинка. Финала! Можете да поръсите с сирене, но тези милинки са различни от традиционните със сирене. Затова сега, тук в купичката имам 125 грама масло. Част от маслото милинките го поеха, когато оформих топчетата, а в останалата част слагам една пълна супена лъжица брашно. Разбърквам. И 2-3 щипки сол. И поливам внимателно навсякъде. Това е преди финала, а финалът е солен и вкусен, но до тогава има време. Температурата на фурната е 180 градуса. Можете на горещ въздух да печете, може и на горно-долно, каквото прецените. Горещия въздух дава по-добри ефект. Той винаги се препоръчва за тестените изделия. За пица, милинка, хляб и така нататък. Между 30 и 35 минути е изпичането. И оценката е висока, отлична. И вие ще се справите, ако следвате рецептата, така както аз я научих преди повече от 18 години, може би. Желая ви весело лято и спокойни мигове в кухнята без излишно напрежение. Довиждане!